Млад човек от Варна. Той ще се представи малко повече. Ние тогава слушахме доста, когато бяхме на пресконференцията в Бета и аз с Паласо бяхме. И се радвам, че тук изподеляме опит тази година. Знаете, следващата седмица още едни пчелари на България, които движат кошерите си, защото такава лекция също ще имаме подвижно пчеларство. Ще бъдат от тук Мустафа и Айше... Ариф. Да. Добре, може ли да ти въпрос? Как е избран пчелар на годината по този начин? Шеферето! Аз лично не знам какво са критериите, обариха ми се в телефона. Посетиха ма септември, месец и така беше, нали, за избора. Аз останах изненадан, защото казаха края на септември ще се обадим, обаче се обадиха края на октомври, нали. Там двама трима човека, лично аз не знам какъв е критерия. Има положение, което си. Те си решават, те казват, сколько са събрали, решават се. Да се представите, му родов съм от Варна, пчелар съм в района Варна. Потомствен пчелар съм, четвърто поколение. Главно се занимавам професионално в 2010-2011 година, колко вече с две програми направих доста бройки. Реших да се отделя, аз на пресконференция да казах. Потомствен пчелин, наследих дядо ми, там с баща ми, само че исках да погледна по-добре на професионално, нали? Почнахме от Добружата, там беше първият пчелин. 12 рамкови да дам, това е старата генерация, старата система. 2011 година съм много благодарен, също го познавам тук в района на господин Павлов, Илия Павлов. Учитах при него, мога да кажа, че съм негов ученик, нали? Единствено така, той, нали, говорих на някакви места, той показа общо взето как се гледа доста кошери. Нали, винаги ме е приемал, може би, предната година не говорих, всяка година хора, нали, колко път съм звънал, винаги ми е казвал, нали, какво да. И така погледна как се гледа толкова бъде. Всичко пише във вестници, нали? Гледа 200, 300, 500, как се гледат. Бях събота неделя пчеларен, работих. Събота неделя отчуваме, ми, всеки знае. И максимум до 80 коша. Повече не става. Работя главно на системата да дам глад. И 30% е много корпусно. Единият пчелин е много корпусно, двата пчелина са да дам глад. Много чузето да дам глад. Малко по-лесно ми идва, но корпусният за мен е малко по-трудоемко. Като... Моля? Лангстрота е за двама човек. Им като количество при нас дава много, дава повече, обаче труда като го сметна излеза същата система. Подвижно пчеларство практикувам малко. Карам ги, при нас има, има паша в района, там където се намирам, имаме акация и слънчоглед, липата е малко. Предвиждам принцип на слънчоглед единия пчелин, защото там няма слънчоглед. При нас да, той във вашия район, тук имаше доста хубава паша. Ма, при нас е хора на разлика, температурите сутринта беше около 3 градуса. Тук стигнах на места до минус 13, 11, 12, 13 градуса. Като пчеларстване, когато посещавам тук пчелина на Павло, две седмици изпреварват и времето при нас. В Добружата, където е единия пчелин, е край морето, в района на Шабла, някой ако знае там. Но морето там, пак акацията в Цъвци, след 20 май. 20-миналата година, 26 май цъфна акацията, е много относително. Всеки район си е за себе си. Когато се преместих към Варна, по-топло е, по-добре се развиват пчелите, няма такава влага. Край морето има, има страшно голяма влага. Имахме голям проблем първите години с рамките, нали. Зазимявахме, мен научи една комшика, отгоре с слама, парцали, две преградни дъски. И напролет всичко беше вода вътре. Стъргал съм пити, мили сме, нищо не ставаше. Сега малко по-добре виждам нещата. Работим на отворени дена изцяло, в момента също не са затворени. Не сме почнали да похранваме малко по-късно. В началото почнахме по-рано, но няма смисъл, нали? Виждам смисъл за похранване. След
Началото на февруари сега ще го отворя, които имат нужда. Миналата година от 15-18 февруари давахме по другата първата храна. Един път. Пора. Един път на 2 кг. Да, стигне до един път по 2 кг, после март месец, нали? Няма смисъл. Сам ги гледам кошерите, става просто за обслужване, преглеждане, сам преглеждам, имам работници, защото альтернативно страдахме там програмите с фирми, които правят кошери и на третата година се разпадат. И имах фирма дърводелска и преоборудвахме, нали? И почнахме да се правя кошери първо за мен, познати. И от 3 години, 4 мога да кажеш професионално. С 5 човека, не сме голяма фирма, 5 човека, но попълваме регионално критериите на пчелари, защото работим всичко нестандартно. Мога да кажа, че тук в България всеки пчелар си има своите тип на работа и идва и... За 4 години съм видял сигурно над 100 модела кошери, нали? С различни дъна, с различна височина, ама 5 мм на таблата, 2 мм от тук, всеки си знае, нали, как да се работи. Ние гледаме нестандартно всичко, не правим серийно, казвам правим нестандартно, нали. Осмаци, седмаци, преградени, всичко, нали, което е. Това накара да направим, нали, вече. Ами по желание, защото ти хорят, има фирми, които бълват, нали, правят серийно кошери, ние гледаме да фаним нестандартно. Това по-малко хора, по-лесно се управляват. Голямото производство по-трудно се управлява, защото серийното е, но добре, режи един същи размер. При нас е това, че стават някакъв път грешки, нали, за сметка на фирмата. И общо взето това, което с кошерите, за варенето взем работница, аз си стигнах до варенето на меда, прегледа е сам, време на време взем човек, който когато се наложи ими подборително хранение между пащи, при нас извършваме ако липат. Главно след акацията, като разделим подборително, защото в района на Варна видях проблем първите 2 години. Майките спират да снасят до Гружата, край морето не е така. Има някакъв постоянен поток там край морето. Влагата оказва голямо влияние. Там като храним подгорително, като мини акацията, има гюдичия, драка по пояс, има много хубава драка и гюдичия. И след това почват има кайрячета и не се налага подгорително, никой не съм хранен. Като се дръпнахме по вътрешността и първите 2 години майките горе в слънчогледа, едва ми скарахме по един магазин мед. Но това е с течение на работата. Питам, един вика няма да храниш в района, друг вика ще храниш и... И за подхранянето вземем един човек, за варянето вече вземем си хората от работниците, двама човека. Вадим наведнъж по принцип неразделен мед, акацията, като я изкараме. После слънчо гледа всичко букет, билка, трупваме само магазини, слагаме пчелгонки, след 2 дена отиваме на единия пчелин, въртим пчелгонките после на другия, през 2 дена отиваме с трънта рано, 6-6 пълна сме на пчелите, долу горе 3 човека стои на магазина за 2 часа сваляме и се прибираме. Прибираме се в цеха и спочваме се разпечатваме, нали, пускаме си климатика, разпечатваме на ръка с електрически ножове, ние с машина, въртим на лист центрофуги, вече помпи, матуратор, всичко сме оборудвали. И в рамките на 2 седмици вадим меда и после почвам да се прегледите, нали, за заземяването на пчелни семейства. Бяха малко над 300, обаче виждам в момента проблем с... Не виждам проблем, имам проблем с времето. И с... Защото се занимаваме с фирмата, трябва да обърна внимание. Тя ги намалихме от 290 с 40 кошера надолу. Но сам човек, максимум според... Максимум, който е 250. От 290 кошера имам 50 от водки, валя от 220-230 кошера. Повече от 250 кошера човек не може да им обърне внимание това, което е. Значи за мен не е важно бройката, трябва да валим някакво количество мед, нали? Не е задължително. Сега, ако има да има някаква субсидия да взима, не съм бил обичен пчелар, не взимам никаква субсидия, последните 2 години съм участвал в никаква програма. В началото участвахме 141-а, националните програми там финансирахме кошери от водки и последните години няма нищо без програма, без... Ако търсим бройка не за биологично, няма проблеми, защото имам такива
клиенти имат много кошери, в края нищо те гледат, само вземат субсидията. Първото като гледам се повече пчелари има, нали, което... Проблемът е, че излагаха много млади хора с тези субсидии и не знаят какво да правят. Правят ни кошери, имам личен случай, 300 кошера трябва да направи, прави ги тази година 250, миналата година му останаха 80. И сега почва пак едно цепене, хранене и това е трета година подред, стига до 250-60 кошера. Смъртност, викаме, аз имам смъртност, кога правиш отводките? Викаме, почвам, нали, юни месец, юли, ги прави по две-три рамки и идват поред ги там са. Да отговарят на проекти, на проект. Да, но това е проблем, защото сега има хора, които искат... Аз го виждам като проблем, нали? Това са проекти. Последно имамо за 8 тона биологичен мед и той да се купува мед от къем вече не ги изкара. Това е, че има 280 кошера по документи, той няма 1 кг мед на това, което е... Не е реал, повече са такива, аз това казах, че млади хора, които... Има и млади, които създават, но повечето гледат бройката, субсидията, лъжат са и как гледам, останаха още 2 години да свърши програмата и ги махат. Викам, какво ще правиш, ще ми като ги продавам, ще взема някой лев и готово. Общо взето това, което, нали, като всеки пчелар, нещо друго. Къде са ви пчелините? Ами, Добрата имам пчелин, другия в Червено, до района на Демня. В района на поясите? Моля? В района на залесителните пояси там. Не, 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 там където са няма пояси, няма граничен с Горана. А един е точно в гората горе. Разликата е 5 км, обаче има около 300 метра на морска височина. Температура са много голям, той си е гората. Но около района на Варна 30 км, защото живея във Варна, базата ми се намира на производствения цех от Варна и всеки ден пътувам. В Добруджа остана по-малка бройка, но лятно време кара нататък. Нали? Защото Добруджата дава един мед, в, там в района е друг. Нали? Но последните години в Добруджата, пред Дъбина беше добре. Мога да кажа, че съм чудес да се пусна, но преди това имаше един период 4-5 години, засушаването също много влияеше. Сортовите на слънчоглед, според мен, показва голямо влияние. Като, помня, като тръгнахме като лице, занимаваме, варяхме 4 пъти слънчоглед. Сега максимум е 2 пъти. Сеят едни и същи култури, станаха много крупни земладелците при нас. В нашето землище един земладелец, 70 000 декара, и все според мен един и същи сорт и сорта ни пуска, това е. И ами, имахме, не сея трапица, защото сушата е съм време в Добруджата е голяма и няма влага, тя и трябва влага рано сеяне. Кориандър, преди години сеяха кориандър, ама сега речи и кориандър не сеят. В района сеят доста кориандър, хубав мечезъл от него. Обаче там е относително, че когато сме край морето, температурата пролетно време през деня не стига до 20 градуса, максимум 18-19 градуса. Почва едно затопляне юни месец, което на кориандъра юни-юли, нощните температури там падат много, заради морето, което все още не е стоплена водата и кориандъра не пуска. Затова и акация там не вали, нищо не вали. Акацията, като излезе една мъргла от морето май месец, се попарва. Там максимума на акацията е 7 дена. Като има магла и като няма нищо не пуска акацията. Третирането за това е за нозема, мога да кажа, че третирам в нозевит. Нозевит плюс, което е. Това пак тук от един ваш колега Ема, мисля, че беше от Плевен на магазин Сайче. Георги Памос. Да, 2012 година, аз като съдък край Варна, един стар пчеларен се продаваше пчелина, взех го с 27 кошера, пчелин чихово, нали? Човека беше на 93 години, жив и здрав, още това беше при 5 години. Просто никого не искаше да занимава, купих пчелина, обаче в крайно състояние. И пролета,
отвори ги, беше много зле. Всичко беше. До тогава с мнозематоза не бях третирал. Обаче от 29, по-шера 9, бяха голям проблем. И трябва да звъня, звънах на господин Павлов. Той има пъчки и къде. Тогава с лекарството мнозевита с една сеща през Харватска. И видях ефект, нали? Сега всяка година с мнозевит плюс, нали? Есено време го слагам под храна с инверт 4-5 кг. А пролет го пръскам по рамките, говоря пролета, края на март. Пръскам го с дозатор по рамките. За кара ползвам лентички, ползвам съм всички тимол и екостопи, оксалва. Ако слагам екостоп, песента задължително с оксалва. Последните 2 години ползвам чекмайт, плюс съм по-доволен. Пролета, предната година третирах с слоях върху това просто и ниленци, тази година смятам да не сложим, защото ефекта на чекмайта от есента, като се сложи, корена разлика на пчелите му лака, в спокусието, в работа, не знам по какъв начин, но виждам на ефекта. Значи и с Аквалайф съм третирал и всичко обаче тези искат си температура. Аквалайф раната година закъснях, но пролета закъсня, чаках ми температурата да стане. То дори ми в сбора е последната почка, я сложих ми петия предно. Инак се може да я изкарам, сложих ми и ги изкарахме. Но са дразни. Ти някакви проблеми си, ако стопам един пчелин, преди 3 години хвърли пилот от почката, където е, почна да хвърля пилот. Изкараха меда, дойдаха, видяха или някаква по-силна волна и ми даваха линчики. Но много по-общо взето на такива петна кареца на рамките беше изправено преди предпочва. Това беше април месец. Дали беше много студено, дали беше по-особено пролета. За мен ако стопа трябва да е съм на време, август месец най да се слага там. Температурата е основа, ще не? На тимало да ти я кажа, препарата. Тимало си купувам, но съм слагал плитчета, слагам си го горе на рамките август месец. Мравчина кисена, обаче мравчината кисена не съм отволен, загубиха се по-миналата година. Между 8 и 9% майките ги нямаше. Аз му казах, аз не вярвах, сложих го, правя си опичи, нали? Казвам, че съм на отворени дана, едната година оставих водки на отворени дана и ми от 55 от водки 22-23 ми оцеляват, водките трудно оцеляват на отворени дана. Кошера се оцелява, обаче от водката трябва да се позатопли малко. От водка горе стигна на около 5 рамки, 5-6 рамки от водка, тя като се сви, в Добружата не оцелях в интерес на истината. Основният кошер оцелява, обаче от водката не. Ма като имаш кошери, можеш да експериментираш, нали? Затова казвам, че като се напати сега, като ме пита някой, аз казвам, нали, всеки сам си решава, нали? Дали да пробва, да не пробва. За обсалвата всеки вкъщи не трябва да се слага, когато има пило, пробва. Не прича на пило, после като. Целта е да няма пило, да може да я кара да е навънка, да накачи с обсалвата. Но единствено, тя може да се третира целогично с нея. Тя не дава никаква в меда. Ма нещо друго да... Зазимяване ми... За земяне, аз това казах, че с господин Павлов, като го питахме, защо заземяхме, той има друга схема, казва, аз не заземявам също. Още преди това, като бяха в доб преду, варяхме рамки, сняхме. При да почна да занимавам с по-професионално пчеларство, 90 кушера къс стигнах, имах друга работа и течение на работа, 2 години ги оставихме за земи и оказа се, че също са добре. Така се оказва, че самата пчелата знае най-добре как да се подреди вътре кошера. Това казвам месено време, почвам края на август, давам едно похранване, гледам ги долу горе, между 4-5 по една хранилка подхранвам, да натрупат медови запаси до края на септември, да натрупат този инверт, където ще зимува кълбото, давам го с нозевита. За мен тази храна те първо ще излизат, ще консумират, когато падне температурата, вътре има нозевит, те ще я приемат по-рано и да няма проблеми. Оставаме вътре на 10 рамки, почвам стесняване рано на пролет, защото при отворените дана крайните рамки винаги първо там се дръпат меда, празна е. Почваме на стесняване от пред
При да приключа сезона, която рамка не ми е харесала и за бракуване, я слагам край на. Зимата, като се дърпна на тя остава празна, валя, слагам си преградната дъска и тази рамка отива скоро за претопяване. И така почвам една-две рамки, като разпечатам, снявам до 8 рамки и после плувам с пити за изграждане. Но есента не бутам нищо, както са си така. От водките единствено преглеждам там, които са по-слабички, на тях им дърпа малко меда, на тях си ги прогрупирам, но основни семейства не заземяваме ни бутам. Не стесняваш? Не, не. 12-та въобще? 12-та си нямам. Само на десятки минах. Добро же, нали бяха? Да, бяха, но ги... Интересува пазара на пазара, как е за меда? Как на всяка е. Не търсите някаква възможност да бъдат тръгни чужденци, независимо там? Ами... Чужденци... къде да ги търсим тя чужденци? Има колеги, аз лично имам си магазинчик, където продавам на дребно, но за сезона имам къща край морето, където продавам там на две, но мога да кажа, че е слаба работа. Чужденци не купуват. Не бе начин да защо точно това ви питам, като сте вадат там на църна, точно там нещата търг вието на ми само сезон на това нещо. Само сезон, само сезон. Да е много. Имам колега, който спря да почна само да продава. Приключи с работа, който по изложение на продава по златници и по такива, но той пък вижда проблем с гледането на пчелите. Защото те повечето чуженци са лятото, когато е на пазарата, има работа по пчелите. Да, да, няма. Трябва да има някой, който да... И чуженци са пчели. И ми и човек... Слава кони, голема мишка няма. Цифри, как са нещата? Малка, както каза слабо. Слабо продажа. Какво значи слабо за теб? За... Продажбите на мен. Добре. Два тона. Няма два тона. То не хубава. Целогодишно, а дребно... Не, не, да седмица през лято. Седмица през лято. Първа сезона горе почва юли, август. Това са два месеца. И от 20 до 30 бурка на седмица може да учва. Това е което е. Обаче не през лято, да. А, и седмица? Не, не, няма. Там главно минават много румънци. Румънците идват до Ранкулак и стигат до Болчо до Златна пясъца. Главно те си купуват, нали? И те купуват някой мед, който го нямат. Акацията, нали? Мога да ти да кажа, че е най-много. Акация и варим там един тъмен билков, нали? Който е смесен с... И... Не е смърт, защото в района в Добружата колегите масло варят само слънчоглед. Слънчоглед. Иначе като гледат по-нестандартен мед, сега правим питички в бурканчета, нали? Прополис и те се впечатляват като спрат, нали? Долу, но чужденци това са румънци, за други хора трябва да е някъде по комплексите там да се продавиш на руснаци общо взето. Но аз казвам, че лично няма възможност да... Участвал съм на две изложения, виждам взор. Август месец беше за 20 дена във Варна, две години подред. Взех се работник. Вечер. Той е до 7 часа, аз съм от 7 до 10 часа вечерта изложението. Те тогава стъргват хората из морската градина. Аз от пчелите се прибирам, на другия ден пак на пчелите, август месец аз варям мед и едновременно пакетирам и просто е зло. Трябва да има някой, който да помага. Нали? В момента работя сам, съпругата ми работи на друго място, по принцип, идва там, рядко да помага. Общо взето с работници се оправям. 12 рамки, които ги приключи в кошерите, както на Викон Балабов. Баща ми като почина, той си имаше много виждане, каза, аз ще гледам 12 рамки, само че... И затова минах на десятки, гледам да си щадя здравето. 10 рамки е магазин, тиши 25 кг, 12 рамки е... Той работи на 3 половина дебелина, за мен това не е от значение колко е дебел кошера, имам на 2 см, имам и 8 рамки. Но корпусите, последните 3 години ги минах на един корпус и магазин. Може ли да кажете за вашата технология, проектиране, как работите с тях? По-конкретно технологията, която работите? Еми, пролетно време, при хубаво време,
дойде март месец, аз това казах, почвам да варя си крайния рамк, които са, варя крайната рамка, слагам преградна дъска и като се наложи, разпечатвам мед до пилото, нали, слагам. Общо взето разпечатвам максимум по една, две рамки, нали, с валяч набързо. Това е като ти отговоря, друго нищо. Това как миналата година една... Почвам да разпечатвам главно края на март, като извъд тези 2 кг половина, като си ги дръпна, тогава почвам, нали, да... Почвам да подреждам вече някои семейство, гледам кои са по-силни, кои са по-слаби, понадписвам ги, нали, гледам да ги уеднакя. Справя съм да занимавам с стартовки, като вече е стартовка, изобщо е елиминиран. Нито и слагам майка, нито изтръсваме. Пробах с аквилния начин, за мен е загуба на време. Стане ли тартовка, предостане, изтърсваме. Слабо семейство, има всичко, има семейства, които нищат и нищат. Правиш му всичко възможно. Стигнало до 6 рамки, нищие мъчиш го, слагаш му друга, нищие да върви. И като дойде май месец, цепя го, слагам го, цепя го, правя го. Смеем на двете майките и така. Един въпрос. Вие казахте, че август месец слагате 5 литра пиве. Вие взимате за употреба или на пиво, а не за запаси? Казах, почвам за това, края на август. Края на август. Значи, по-горе след 20 август, 22, 3 или правя първо подхранване, началото на септември, долу-горе си ги разпределям. Зависи много от годината, как ще... Всеки път... Тази година при нас всяка резене, 700 декара резене, за първи път съм сблъскан от тази култура и се оказа, че на един пчелин много добре се отнесиха. Последно вадих на 13-14 август. Останах очарован, защото върнах на магазините празни, капна един дъждец. Това нещо било за анасон за мастиката и пуска страшно много. И си имаше и гърдеж, натрупаха солидни запаси. Почвах подхранването в началото на септември, може би 7-8 септември почнах да подхранвам и отиде да бъдете на октомври. Там последно се налях. Аз гледам просто инверта да го внеса с нозелита. Казах като... Сега си имам по-шири, които са блязани, по-слаба, по... По колко грама на килограм на килограм нозелит слагаш? Еми както си го дава там, милилитър на... Литър на... Милилитър на семейство. Аз ти го давах, нали, два пъти, аз между 3-4 пъти. Купувам си една бутилка, гледам всички да е сложени, го прибирам за до година, то горе по 3 пъти малко остава, нали. Те два пъти го дават профилактично, аз го давам цялата. Общо взето по 3 пъти със сигурност давам. Пролета ги пръскам два пъти, пролета директно върху рамките с пулверизатор. С пулверизатор, че тигам рамката, пръскам горе между рамката, да се оплежа според мен, така по-лесно приемат нозевите на пролетно време. И те, когато е болна, после се продаваме на този музеец. Какъв си го ползваш? Собствена марка или аз инверт? Инверт ползвам. На... А не си изобретател? Не, приключил съм. Майки, купешки или производство? Собствено. Купешки. На един продукт. А, не. Няма да коментирам сега. Взимал съм от него, той беше, нали, първия, сега доста хора го познават, първия от Варна. От Варна, който имаше, нали, търговия, изкупуваше ме, прави майки, нали, и има черни, жълти, всякак. Всичко има, всичко има, нали. Казвам, че няма да коментирам, някои са доволни, някои не са. Това си е собствения преценка, нали. Но... За мен всеки трябва да се ориентира, нали, аз казвам, че с тези бройки и с производството, пробвах с майки първите години, когато нямах такова голямо производство. В момента и праше сварях, сега вече по-малко, главно съм се настроил към мед, нали. Общо взето пчелните продукти, нали, прополис варим, някакви количества малки, праше с много малко, защото не ни остава време да общо взето мед. Подвижно пчеларство вместе си и това е. Ако човек се занимава само с това, може да не се занимава и с собствени майки. Да. И пред мен има хора, които правят, нали, хубави майки, по-добре да се спазарим в началото на сезона. Отиваме,
Поръчваме да вземем с майките, когато сме сигурни, нали? Това нещо да си направим сметка за водките, нали? Колко водки ще правим, колко правим, че ще ни трябва и какъв инвентар. В последно време хората, пчеларите, се ориентираха малко по-на времето. Първите години идват и почват да май месец търсят магазини, кошери, късле 10-11 ждават от водките. Сега виждаме такова текучество от септември, октомври, по-слабичко, но ноември, декември почва да всеки си прави сметката, ще ни трябва 10 кошера, толкова нуклеуса, нали, опот. И идва и си прави, дава си записванията. И вика, защото виждаме и проблеми, нали, пролета, забавяния. Почват и рамките по във времето да се търсят. Както е навънка, нали, хората, навънка си правят пазара на септември, октомври, нали. Цяла зима се чувства спокойно. Пък при нас беше обратното, нали, ни учуваме на Добрич беше нашето изложение, тук края на март и ни почваме да търсим рамки, основи, кошери и те като от май месец почва едно годисване, живе делонощно, поле са, отколе са тил. Сега нашите рамки са, моите рамки са готови вече, нали аз и восъчните основи съм да слагал. Чакаме сезона. Но при нас е, тук има сняг, при нас няма нищо. При нас се слабиха. Когато сме ти ви почвите на един водник, един който е водник, как се борите с времето? Ами аз слагах магазини, слагам отгоре. Той става като да дам бак, майката се качва до горния магазин, но там нататък... Да, не мога да четка има. Да. Не на всички, аз само на тях ги ползвам общо взето на това. Но се снася, общо взето снася, за да дам бак, снася, да. Разсъждаш се на всеки. Еми, тя после натискат, меда натиска. Първия магазин задължително има. Но корпус не е с корпус и един магазин. После магазина го въртя отдолу. Тя късно до есенно време горе има между 3-4 рамки на пил. Като дам им верта, те си го слагат горе, магазина го слагам отдолу, отдолу на страна и те си дигат меда нагоре. И слагам магазини, по-лесно. Просто с това ротиране, написвах нали, преди 80 кошера, днеска ротирам толстия на другата седмица, другия съм закъснявал. Аз му беше мирашки за многокорпусници. Преди това само да дам блат, не към многокорпусни, всички говорят, обаче на третата година от 35 кошера, 27 броя и казах, това не е за мен. Признавам се, просто аз мислех, че тя майката ще слезе долу, обаче като дигна долния корпус, той е празен, няма нищо. Значи на средните рамки имаш само прашец и много малко мед. Просто като те натиснат малко, слизат очилите долу, неща да следат, няма как да стане. Майката трудно се задолу. И с всяко въртение, и той този корпус тежи, мачка очили, предпочетах един корпус, магазини. И дават също количество, както да дам мата. Просто рамката с пило е изпълнена догоре до летвата с пило, да дам бота, винаги правим малък венец. Лятно време нали стига, но винаги има венец отдолу, пък корпуса, всяка е това. Като изотирате магазина отдолу с инвертия или веда, нещо нападение, обикаване за мрежите? Ами има, да. Има. Обаче по... Аз съм затварял още август месец ходовите. В средата на август преди затварям ходовите и ротирането гледам да стане по... Ми... Да, въртят. Максимум между 25-30 кошера ден ротирам и с приключвам цени са. Защото после става и гледам сутра рано да отида. Сутра рано към 8 часа, там е малко в гората и по... Чилина не е насочен точно на юг. Малко е на запад и слънцето от заря ги изпече, има баирчи, не ги огрява, сутрин почваме и към 10 часа и приключваме, ще прибирам, 10-11. Иначе почва да... Варненските пчелари става въпрос. Да. Организационно. Каракасов ли чинува с толкова организация са върна? Ами... Янко го няма вече. Господин Каракасов, там сме, те сме нектар в дружинето. Нектар в сега изложението
Участваш се много. Да, изучението участвам, защото съм свободен. Какво беше Добрич преди? Беше казал, че Романията е Добрич. А, не, в Чоманията не участвам в принципно изложение, защото не сварям с поръчките. За мен, за да се изложа на изложение, аз трябва да съм подготвен. Като дойде някой клиент и да ме попита, нали, искам, нали, примерно 10 корпуса, аз да му кажа, да, е карих се 2 седмици. В момента работим с 30-35 дена заявки, просто имаме доста по-големи, нали, заявки с тези програми. Те ни бяха подписали договори, че хората ме бяха решили да правят и си дадаха поръчки, като, нали, общо взето. Казвам, че се организираха по-късно с времето, нали. Ние цели площи, магазини, корпуса, нали, на пчелари, които тези 6-3 национални са. Във Варна ще участвам единствено за защото съм субвална като реклама, но няма как да се сгусна. И на калория. Така, един малко надобен въпрос. Приблизителен среден добив на коша? 40. Във вашия дълг 40? 40. Тази година малко на 40 беше. Средно. Предната година беше много зле. Тази година липата, нали, оказа там. Имам някаква друга липа, ама пак показваше влиянието, за година беше, но общо взето 41, 2, 3, това се върна. Това е добържата е малко повече. Говорим, там е разликата е с 5-6 кг повече. Моля? Беше. Беше аз това. Беше, когато имаше говор, само че гледа сега. Тази година беше добре. Аз казвам, като ти не. Гледате, загледате се от Слънчогледа. Когато започне да цъпи, да забереш и дали се върти и дали навежда. От 5 години не виждам Слънчогледа да се върти. Седи като кит. Абсолютно се върти. Няма да се върти, няма да се навежда. Ами аз това казвам, че това беше главно единият пчелин, който беше в Добружата, се наложи, там става по-малко бройки, защото си е къща и към тази. И винаги си премести край Варна. Там са 6 арендатора и говоря с тях, нали, имам се с всичките, като ги обиколих и всеки си, двамата си ети един същи сорт, другите всеки някакви различни, нали. Общо взето там е добре положението, но в Добружата казвам, че той гледа си и всеки е декар. Общо взето е завладял от миналата година и 8000 декара грах. Ама той го се е за зелени площи, нищо нямаше правило, нищо. Как да знае? Просто много голяма площ. Все с всичко масло, с едни големи техники, това е много. Но, общо взето гледам да поддържам добър контакт с арендаторите. Те са задължителни. Имахме там пререкания, някои преди 2 години тровиха, натровиха пчелите. Пуснах проби за моя сметка, супарти, колеги реваха, те не бяха регистрирани в София, после в лабораторията пуснах жалби. Направихме 3 проби на емурационна, ще има една проба. Долаха, забраха там пшеницата, турбички на 3 човека. В крайна сметка, нищо. Ари, не е това право. Не, просто нямало такъв материал, ама то в течение на работа, когато се даде, защото визиках общината, кмета, в Варна пуснах, додаха много хора. И единия доктор си видях, че смени турбичките и лично, нали, дръпна го единия от арендаторите, така нещо говори. Аз си минавам, нали, той е така. И сега доктора, като види изграда, е дузен и казвам, как е доктор Иванов? Абе, и накланя главата. Вътрешно си направих, викам, добре, 3 проби на 3 човека с едни и същи турбички. Викам, дай, аз ще дам моите турбички черни, нали, искам аз. Не бе, не си ими турбички, 3 черни турбички. От 3 землища взехме на 3 различни, защото арендатора, който имахме преки запитвания към него, той каза, аз не съм само тук и ти имаш земя и ти имаш. Не? Искам и от другите, нали? Той си е прав. Добре, и към 3 проби, нали? Взимаме от 3, нали? Някой друг може да е пръскал. Ама в 3 еднакви пробички, ние ще занесем пробите и каза, аха, и аз съм. Да, да. И цялата работа около 1500 лева. Общо взето да видим как работи системата, нали? И не работи, не работи. За нас. Да. Общо взето ги научих да предупреждават, но в миналата година имаме към при вас е само топот ли беше да с вашата Билчовски, Пол. Ами той при нас се е появила. А при нас 70 хиляди дете ги смятаме за големи. А не ги смятате за големи си? Да.
Гледам се раз 100 хиляди, те са по... Този същия октопод с цяло рапица там в ниското и те бяха малко 7-7 декара, обаче не предупреди никой. А пръскаш наистина с опана с трактора, кмета не го... Нали, землището никой не го знае откъде. Той идва от... С един тир долъка на разтвариха техниката на пръска и земна каса, направо стана по-чуден. Нали? Интересни си, защото октоподите пазят. Да, той... Октоподите пазят големи, които са те пазят. Защото са другите са скъпи и черен. Опасни са тия малките с 2-3-5 хиляди декари. Ами... Които ти в които носят се разпакуват на черна от турци химията. И то при нас пак големите, малките пазят при нас, защото са имам повече с малки, там на 5-6 хиляди декари си гледат, няма проблем, нали? Те как може малки за теб? Абе... Зависи кога иска и прави кога иска. Зависи си, да. Гледат, еми той там при нас синия е пчеларен от агрономите и той зато и гледа да... Сега, може би и за това, ма. Тук имахме един колега, най-гото село председателът е стар пчелар. Това е председател на ТКС, това е 50-60 хиляди декари. Вика ни, не интересуват вашите пчели. Аз и моите пчели има интересуват. С това, което ще сгуба аз от вашите пчели, с тези пари, които аз мога да ви ги дам на вас, за да се получите толкова метри няма да е пари, толкова пари от реализира метри няма да има. Просто така се завъртам, просто всеки са да спомогаме, много даже не са. И е още това, че да наше. Колеги, въпрос. Едно предложение ще имам към Ники. Следващата година до януари съм организационен секретар Рошки. Да направим една лекция с Николай Желязко, да може така всички тези неща да ги кажа, защото е по време на лекцията така доста. Ако го съгласен от сега казвам, до година. Аз не се притеснявам да питам. Не се притеснявам да казвам, че... Значи, някой от клуба... Няма. Ники, понеже е клуба... Пчеларството без храни... Аз съм шикенджия, не знам да кажа. Мен не е срам да кажа, че съм шикенджия. Клуба е хода доста колеги, които са съботни пчелари. Знаете, ако искате, нали, има лекции до края на нашото февруари, още много, да караме и такива лектори, които са съботни пчелари. Защото някой обвинява, че ние слагаме лектори, които са професионални лектори, това е бизнес и това, и това и носи пари. Следващата лекция пак ще е така. В края на лекцията и то, особено с нощ, бях свещен и тя вика, добре, за оксалина говориха, за лекарство говориха. Оксалина лицензиране. И той не може да се продава, ако няма някакво разрешение. Това е България след това. Трябва лектор да има. Лектор до теб. И което е важно, че той гледа 2500 кошка. Най-късно младши чулар на България. Говоря за Красен Топол. Като няма интерес към големите пчелини и големите неща, и ако смятаме, че Плевенска област са по-малките пчелини и по-малкото пчеларство, да наблегнем на лекциите на по-малките пчелини. Но аз смятам, че за доста от младите особено стана това стане като бизнес, както е при мен. Нали? Двамата си на това се занимавам. Предимно това се изкарвам и прехраната. Но аз смятам, че лекцията е много хубава, която е направи. Но ако има още въпрос, защото това казва това млад човек, който за съжаление той е днес към мен с двама сина, с две дъщери. Ще ги видите на изложен. А, за радост е, да. Може би хубави бъбисето ме да дойде. Да. Ще има съжаление. Да. Не за съжаление. Така че на изложението ще ги видите, той ще дойде с тях. Така, ти страничен въпрос, пак последния който задавам, защото станах като малко. Биологично, пчеларство, как е на това бъдеща област? На какво ниво? Те заради тези потен, защото като питам на какви се речува отношението, като кажа за вечето, те не гляди, че срещу вечето, т.е. да са биологичен. Района е много биологичен там, хлеба. Доста колеги имам, които са биологични. И в Добружата има, нали, доста биологична, голяма биология, то там е и химия има в тях, нали. Но миналата година има доста хора, които капаха, нали. Казах, че само за субсидии сега имам някои, които са притеснени вече, защото тръгнали някакви проверки, аз сега не съм.
Имам сега приятел, който са... Имам приятел, който сега се регистрира като гълбичен, обаче не заради субсидията, просто района му отговаря. И си говорихме, регистрира се просто заради цената на меда. Това е... Но той си е във гората, отговаря си, се оказа, че там 3 км, 30% след това нали има. Те са дошли фирма, ние към тези... Ще излага или очумени от Поли беше фирмата. Дошли, проверили му, отговаря си, той казва без субсидия, само за сертификата. Нали? Чакат сега, ще вземе някаква проба за боята, восъка, нали? Така и така. Но това, което на човек, който му позволява, нали? Тук в района, където има Троян, Балкана, нали? Добре, ама където масло земеделие, не бих казал, че мога да говорим за някаква биология. Нали? На 18 хиляди. Може и документално, може. Може, да. Ето имало и бил Рапица сега, аз те разбрах. Те си една. И бил Захари. Да, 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 и бил Захари. Да. Въпросът е на внушението, нали, колко е било, нали, като си... Лабораторията казва. Да, няма той като цени сега в моят мет, нали, като такова, като не съм третирал с някакви други, казват, е, къде, той отговаря. Сега колежката на седния пчелин има сертификат за 8 тона. Знам, звъни, знаете, звъни са телефона, дай сертификата, ще вземе или кой сме. Да, и това е, приключваме с това е ясно, нали? И странно, нали, аз защото нямам пробед, моята цена е 1,50 на долу спрямо. Ама това метод, това метод е бил мед, според това ще плаче ти, бе. Да, да, точно. А път на колежката, пак е бил, това ще това се плаче. И тя си взе парите от... Ама миналата година ни ги взе и много редеш, най- много страдаш. Втори в 12-ти етаж, който го интересува за това бил да дойде да слуша там. Само последно да ви кажа. И вчера имаше спорове, защото колегите доста има смещовки са било. И на Ники за последно говоря. Това е въпрос на желание на човека, пчелар, което беше преди една година. Преди една година, който пчелар, търговец, като му изкупува меда, примерно на един му купува търговеца меда на едро, му казва меда ти е бил. Той много не го интересуваше какъв му района, понеже в пробата му излиза като бил. И пазара, разберете, сега са в Берлин в момента и казва, че 90% от поръчките от Германия в момента са за бил. И пак ще стане едно скарване на пчеларите. Защо сте бил? Вие защо вашия мед ви го взимат, а другия ни го взимат? Обаче пак Ники казвам, ние сме извадили бил от пчеларите 20 кг. Ти си извадил 40 кг. Като сметнеш и като знаеш, че сме и платили, за да ни сертифицират 7,20 на коша, ти печелиш повече, отколкото печел аз. Разбери го това. Ако си говоря пчелари, си гледаш кошерите. 40 кг. Си извадил. Сметни го на 4 лева. Аз съм го смятал, виж, проблема не е, проблема не е, че ти си платим, значи всички могат да си платим или ста. Но хора, имам няма как да станеш, като 18 хиляди, не е ти дървеш. Е, а че смирал съм при всички фирми и питам всеки така, не можеш, нямаш горя. Другото нещо, проблема е такъв, значи, миналото година, когато продавах меда, но това, което продава, виж, че чук от главата, що ли стена бил, медът ти е бил. Аз съм на 16 хиляди декара с слънчоглед. Друго, нищо нямаше цъплъка, вече медът ти е бил. Пакъв бил беше тогава. Ма и за пробата, аз очаквам, че е за пробата. Значи, защо аз трябва да отида в дърборите, да си направя чили? Няма такова нещо. Веднага ще отговоря, че той тук има започва. Няма такова нещо. Значи, когато ходиме, когато ходиме из Европа, на всички пчеларски събрания, е до мен е това. На всички практика, където ни водят по пчелини, на биопчелини. Ние искаме да се правим по-католици от папата. Казвам го на всякъде. Значи нашия мед е биологичен, купуват го за биологичен, а ти казваш, не ми става меда, не ми става, защото съм на полето. Ама не искат. 95% природата на България все още е чиста. Европа това го разбира. Не е замърсена с пестициди, хербициди, каквото да разбираш ли? Добре, ма те, земята ми е чиста. 50% гора. Аз ще ти го пъсна. Значи, след нашия протест на всички ви казах, веднага си долу направиха проверка на един от пчелините, на два пчелина направиха. Всичко е на 6, обаче имало конвенционално замеделие. Това е защо, колеги?
245 000 кошера в България, пчелни семейства имат, са биологични. Всички са 721, една трета от кошерите в България са небиологични. Меда, повече от една трета от меда го изнасят за биологичен, говоря от търговците на едро в Германия. Това е истината. Дали са биологични, дали не, меда, пробите в Германия го продаваме. Ако искаш да съсипеме това биологично, що заради украинци в момента и това, да говориме. Да го записваме, да го гледаме навсякъде, но това е истината. Да се върчу да скажа, че го съсипам, аз няма да нищо. Ама, то така става, че като говориме така, къде аз съм там в полето и не става. Ама не става. Ама ако спазваш добри практики, ако вадиш малко мед, ако ни храниш захар, има си много неща, няма колко говорим като лекция. Аз затова моята лекция ще бъде на кръщата. Проблемите в биологичното пчеларство като тази лекция са това, че държавата се направи така, че парите отидоха за, пак го казвам, за гъски и други глупости. И сега тия биологични пчелари, които направиха така, че да се направят биологични пчелините, сега страдат. Това е истина. Но това казвам, няма да го говорим, защото 1200 пчелари на Плевенска област, само 50 пчелари имаме биологични. Това са 4% от всички пчелари на Плевенска област. Спираме го говорим на 8, след обяд 15 часа, директор на дирекция биологично замеделие от министерство ще бъде, със сам министър, ще влезат вътре в залата и ще коментира. Какво правим с биологичното пчеларство? Биологичното пчеларство. Ти на всяка лекция питаш, какво да правя, като не ставам? Не ставам, не ставам. Не ставам, не мога. Еми не може вече, разбираш. Първото, че няма пари, и второто, че имаме кошери, колкото Италия и Франция са събрани за... Аз не искам пари. Той иска сертификата. Аз не искам пари. Аз не искам пари. Не, човек не искам пари. Повече нямаме въпроси. Има ли някакви въпроси към Димо, някакви други въпроси? За първата лекция разбрахте пак тук в 10 часа. Да, няма регистриран биочевен, обаче съм чуден, че вада биомет. Да. Може ли да иска на търговеца да ми каже, като правят пробата, дали е съответствано на биото? Той няма да ти каже най-напред. Няма ми каже. Той е другата година, по-моему, че е съответствано.